أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Миналия петичния проповед накрая разказах няколко стати за атрибутите на Абу Бакр Сидик разияллаху анху. Разказах за тази тема. Няколко още неговите думи ще ви представя. Обещания Масия алейхи салам каза: наистина Абу Бакр Сидик и Умар Фарук бяха глави на този караван, който преминаваха на големите високи планини и поканиха на много хора. И неговата покана пристигна до края на много далечните страни. И те Бог ги благослови и много успехи и Бог им дал. И мризма на успехите Бог им дал. И ислам по времето на Абу Бакр много бунтовници и изпитания имаше. И скоро беше, че много хора нападат на неговия джамаат и да побеждават на него и неговия народ. И заради истината на Абу Бакр и помощта на Бог пристигна за помощта на исляма и той помага на исляма. И ислям се върна от най-ниското време към високите места. И това ни показва, че ние трябва да сме благодарени за тази помощ и не отивай далече от този човек, който помогна на твоя пророк и иска твоята добрина заради Бога и не иска нещо отмъщение от теб. И колко чудо, че от великото място на Абу Бакр как да отказваме. Тази истина, това е истина, че неговите атрибути, като слънцето, дават светлина. И наистина всеки вярващ яде плодове на неговото дърво и има благословие от неговите атрибути. Той е за нашата религия. Той е дал спокойствие и за нашия светския живот също. Който отказва от това, той лъже и той ще има унижение и ще се срещне с дявола. И те са онези, които са лъжливи хора, които отказват от него. Те станаха с ядосването срещу онзи човек, който беше най-големият човек и велик човек. Абу Бакр Сидик, неговото място имаше страх, имаше желаеше истината от Бога.
и той имаше истина, той беше свършен в истината. И като Бога, към Бога той отиваше с всичките си усилия и нямаше светските желания в неговото същество. И той се обръщаше само към своя Бог. И той поправи нещата. За вярващите той показал само добрината. Той беше чист от да даде някой болка на някой човек. Затова да не гледаш към тези проблеми и да гледаш добрините. Не мислиш дълбоко, че онзи човек, който заповедите на своя Бог и своето обръщание не се обръща към своето семейство да им даде много имущества. И той взе от част на този свят толкова, който той се нуждаеше. Как ти можеш да мислиш, че той на децата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям той беше жесток? След това той каза: Allah да бъде благослов, да стане благослови на Сидик Акбар. Той унищожи на бунтовниците и до края на света той продължи своите добрини. Той се обръщаше към Бога съвършено, се молеше пред Бога, и плачеше пред Бога и се навеждаше пред Бога и вземеше неговите. Той беше от неговите навици. И той в сажде се молеше и рецитирайки Корана той плачеше. Наистина той на исляма и ислям се гордее за него и добрите хора се гордеят за него. Той беше много близо до природата на пророка. Той винаги беше готов да приеме миризма на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. От пророка саллаллаху алейхи ва саллям и това, който революция от пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойде. Той беше най-първият да гледа тази революция и от онези хора той беше първият, който той пречисти чершфите и от много атрибути от пророци той взе. В Корана не четем. Освен неговото не гледаме на някой друг последовател. И зан е това нещо, което пред истината не означава нищо. И който е в неговия враг, такъв човек и между истината има затворена врата, който няма да бъде отворен, освен да се обръщаме към глава на истините, към Абу Бакр Сидик. И той се обръщаше към Бога и пророка на милостивия Бог, той се обръщаше съвършено. Той представяше атрибутите на пророка съвсем пред хората и да стане халиф на пророка съвсем. Той беше най-големия човек и той беше свързан с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И също това всичките атрибути и характер и морали и да вземе от пророка и да остави слабостите. Той беше такъв човек, че такава връзка той имаше, че сабите не можаха да прекъснат тази връзка с пророка, неговата връзка с пророка. И той беше успокоен, когато хората обвиняваха на него, бунтовници станаха срещу него. Той имаше страх от Бога. Целият свет да стане бунтовници, той не гледаше на тях. Той напредваше винаги. На всеки момент неговите стъпки напредваха. Затова Бог след пророците разказва за сидиките в Корана.
И в този стих Сидик Акбар и Бог казва, че той е велик от другите. Защото пророк саллалаху алейхи ва саллям от последователите неговото име не каза Сидик, защото че да показва неговото великото място и мисли като хората, добрите хора мислят в този стих за садикин има един знак за техните големите места. Когато ние дълбоко мислихме, Бог ни каза, че този стих за Абу Бакр Сидик показва неговите атрибути и свидетелства и има скрито нещо, което всеки човек, този човек знае, който гледа дълбоко. Затова Абу Бакр разияллаху анху е онзи, на който пророк саллалаху алейхи ва саллям в неговото време той има титла Сидик и Корана на Сидиките каза, че те са свързани с пророците и това е показано на разумните хора. И не гледаме тази страна на някой друг последовател. Така Сидик Амин неговото великото място Бог показа. Защото след пророците Бог каза неговото име. След това Ибн Халдун каза, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше много болка и пророк саллалаху препадна и неговите жени и другите свестна Абас и Али дойдоха при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Дойде време за молитвата. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, каже на Абу Бакр той да води молитвата. След това каза Ибн Халдун каза, че след това пророк саллалаху алейхи ва саллям за три неща завещавайки каза, освен вратата на Абу Бакр, други всичките врати затваряте в джамията. Защото от последователите за добрините не гледам някой е по-добър от Абу Бакр в добрините. Ибн Халдун също пише, че Абу Бакр дойде и дойде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и взе чашва от неговото лице и селуна на него и каза, че мой баща и майка да ятва за теб и тази смърт, който Бог дава на вас, вие вкусахте от това и след това няма да дойде смъртта другия път за вас. Че от много благословите на Бога, който Бог благослови на него, на Абу Бакр, и с пророка саллалаху алейхи ва саллям, който той имаше близостта, както Ибн Халдун каза, това беше, че Абу Бакр на същата на легло вдигнаха, на който пророк саллалаху алейхи ва саллям беше вдигнат. И неговите гроб е с пророка саллалаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху неговата правиха неговата гроб близо до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговата глава и пристигнаха, дойдоха до рамене на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И тези последни думи бяха: о моя Бог, и дай смъртта на мен, съм мусулманин, и прави на мен в салихин. След обещание Масия алейхи салам каза, Абу Бакр един велик човек беше, имаше страх от Бога. След тъмнината той дал светлина на исляма. Неговото силите, всичките усилия бяха, който остави исляма, той воюва с тях. Който отказва от истината, той воюва с него. Който влиза в исляма и той беше милостив с него за проповядване на исляма. Той имаше много трудности. Той дал тези много вели на исляма. Той посветва на хората и онези хора, които бяха неграмотни. Там той на тях той учи правилата за ядене и за воюване. И гледайки навсякъде, че да има война или не. Но той беше готов и стана да воюва с бутовници се. И на всеки болен човек, той не беше като болен човек. То представи,
той като планина Ризва, една планина до Медина, той беше по-силен от тази планина, който каза, той беше лъжлив пророк, той унищожава на него. Неговата радост беше за подчиняване на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той защитава на своята религия, който взе и да бъде свързан с него и отказва и да говори срещу него. Каквото разказах, не казах от желанията си и не казах, който подчинява само за правдивите си. От когато аз вървям и моята писалка пише, аз харесах дълбоко да мисля за исляма. И аз съм дълбоко и всяка новина гледах и питах на всеки умен човек. На Сидик Акбар наистина разбрах, че той е Сидик. И Бог ми показа, че той е имам на всичките имами. И той е светлина за религията. Тогава аз взех неговата ръка силно и имах спокойствие при него. И исках благословие на Бога и Бог е благослови на мен, защитава на мен, помага на мен и възпитава на мен и прави на мен от великите хора и с особена милост прави на Муджаддид на този век и прави на мен Масия и дал на мен това, което той не дал на другите в целия свят. Това всичко нашия Наби Карим саллаллаху алейхи ва саллям заради обичта на тези добри хора, на Афзур Русул и Хатмул Амбия, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който е най-велик всички цялото човечество. И благослови на него. Наистина Абу Бакър в Харамен и той е в гроба с неговия приятел. Първо в пещерата, като той един смъртен човек беше. И друга този гроб, който в Медина до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговия гроб. Мисли колко велико е място на Сидик Акбар. Ако имаш разум и Бог на неговия хилафът в Корана каза и много хвали на него. Каза наистина той е Бог хвали него и негото, ако някой не е явно него, той е неумен човек. И чрез неговия помощ всичките дойде спокойствие в исляма и той свърши. Ако Сидик Акбар не беше негото Сидик Акбар, нямаше и може би исляма да претърпи след смъртта на пророка. Той гледа на исляма един много слаб човек и той стана да превърне неговото здраве и той търси нещо, което беше изгубено, докато това исляма се върна към радостта си. Той стана като млад човек. Той прави своето същество в земята и промени себе си и не иска награда освен Бога. И в такава той даде сила в коклите и той пази дървета, в които бяха в пустинята. И това беше чрез благословението на Бога. И сега ние, уповавайки на Бога, и разказваме няколко свидетелства, ти да знаеш, че защо както е свършва бунтовниците и в войните, както е убиване великите войници. И така Бог показва, че неговите дела показва неговите велико място. Нека Бог да благослови на него. И нека Бог да благослови на нас също чрез тези добри хора. Нека Бог наприми моята молитва. Ти си най-милостивия и
той си, който си най-добрият от милостивите хора. Абу Бакър Сидик разитара негови пример винаги гледате пред себе си, представете пред себе си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям негото време мислете, когато курайшите нападнаха от всякакви места и те приготвяха да убиват на пророка. Това беше много голямо изпитание. Тогава Абу Бакър Сидик разитара беше неговия приятел. Няма друг пример като него. Тази сила, освен сидк и иман, вяра нямаше освен него. Където вие сядете, мислете на своите места. Ако някакво такова изпитание не дойде в нашия живот, колко ще станат? Ако държавата някой гледа, че кой прави бейт на кой човек, който с силата да казват, че ние правихме бейт. Аз зная, че някои хора, слушайки това, те винаги се обръщат към имуществата си, сметвата си, че те ще изостават на тях. По времето на изпитанията, ако човек е твърд, това показва, че той има свършена вяра. Докато човек не взе такава вяра, само с думите не става той вярващ. Когато време има за изпитанията, който е твърд в това време, само малко хора стават твърди. Масия, когато имаше много проблеми в крайното време, хората, неговите приятели, изоставиха на него, някои прокълниха на неговото лице. И истината на Абу Бакър Сидик показва по това време, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям хората останаха негото място. Някои хора искаха да убиват на него. По това време Абу Бакър Сидик разталено за своята истината дал такъв пример, който ще стане пример за край на света. В това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе Абу Бакър Сидик разитара себе си. Това показва, че той беше лоялен с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ако вайсрай Хинд взе някой човек за себе си и той се мисли, че той е добър, или на някой пазител, неговото мислене ще бъде по-добре. Ако вайсрай не избира някой човек или някой пазител, и вайсрай ще избира на някой добър човек, защото той е глава на една държавата и неговата лоялността и има доверие държавата. За това дал това тази сила в негото ръце. И също хората мислят, че вайсрай има по-разумен от един пазител на някаква къща. Това беше избиране на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава бяха 70-80 последователи, остали също беше. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям избира своето със себе си за преселването на Абу Бакър Сидик. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа с окото на Бога и неговото разум идва от Бога. Затова Бог на пророка саллаллаху алейхи ва саллям след откровение каза за тази работа най-добрият човек и хубав човек е Абу Бакър Сидик разитара анху. Абу Бакър беше с него по това време. Това беше изпитание за Абу Бакър. Абу Бакър беше с него лоялен и в една пещерата на Гарсо те скриха лошите куфари, които искаха да убиват на тях, търсейки пристигнаха до тази пещера. Абу Бакър каза, те дойдоха до нашата глава. Ако някой се навежда долу, той ще гледа на нас и ще хванат на нас. Тогава пророк каза, саллаллаху алейхи ва саллям, ла тазан инна Аллаха ма'ана. Не притеснявай, Бог е с нас. И гледайте на тази дума, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абу Бакър каза, че той е с мен. Каза, инна Аллаха ма'ана. Ма'ана, те двама са, че Бог е с теб и с мен. Бог остави на една страна пророка саллаллаху алейхи ва саллям, на друга страна Абу Бакър Сидик. Ако гледаме две страни и те имат в мащаба имаха двама изпитания и
това беше или ислама ще продължи, или ще бъде унищожен. Враговете говорят помежду си, някои казват да гледаме долу в пещерата, защото краката показват, те дойдоха тук. Някой каза, как да дойде човек тук? Тук гледаме и има яйца от и ако мрежата има тук и враговете дойдоха да убиват на него, но гледайте на сина на пророка саллаллаху, че враждебните стоят на главата и той казва от своя Бог ла тазанин аллахмана. Тези думи показват ясни значения. Той каза от устите, те искат звука и навън враговете има съвет, вътре има роб и глава, говорят помежду си. Не мисля, че врагове ще слушат назив. Това е уповаване в обещанията на Бога. Това показва един пример, че пророк саллаллаху колко кураж имаше. За Абу Бакър също имаше кураж. Има друга случка, когато пророк саллаллаху починал. Аз Умар взе сабията, ако ще казват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал, аз ще убивам на него. В такава време Абу Бакър Сидик с кураж говори. И ставайки представи проповед, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пророк от Бога и пред него колко пророци бяха, всичките починаха. Тогава той им изтъкна силата на Умар. И по това време, когато Айша каза за такава време, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато почина, и някои лъжливи пророци станаха и някои изоставиха молитвите, промениха свет. По такава време, в такава изпитание моя баща, халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям стана и толкова изпитание дойдоха на моя баща, ако нападнаха на планини, щяха да нападнат тези планини долу. Това не беше за работа на един обикновен човек. Тази твърдост иска истина и Сидик показва тази истина. Нямаше някой друг човек да стане толкова твърд в такова време. Всички последователи там бяха. Никой не каза, че аз имам право. Те гледаха, че има огън. Кой ще гари себе си? Аз Умар прави бед, неговия бед и всичките правиха неговия бед. Това беше неговата истина, че той премахна на тези бунтовниците. Мусалма каза, имаше 100 хиляди хора и неговите проблеми имаха много големи проблеми. И гледайки на неговите неща, на неговата религия, хора гледаха на него и приеха неговата религия. Но Бог помогна на Абу Бакър и премахна всичките проблеми. След това едно място каза, аз зная, че някой човек не стане мусулманин и вярващ, докато на Абу Бакър, Усман, Али, Умар, Усман, Али, той да ги обича. Те не обичаха на светския свет, те обичаха само на Бога и дадоха своя живот за религията. И Сидик Абу Бакър, този велики човек, който от Бога особено много отношения имаха. Той много атрибути имаше. Бог свидетелства, че той е от великите хора. И Бог каза, че той е с него. И Бог хвали на него и дал този знак, че той е такъв човек, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той плаче си, че пророк саллаллаху почина. И освен пророка саллаллаху, той нямаше такава болка за отиване далеч на своето семейство. Той взе смъртта, изостави всичките своите желания заради пророка саллаллаху. Пророк саллаллаху извика на него за приятелство и той стана, казвайки да. И когато народа му изгони от неговия град,
И Бог Азza ва Джал, неговия любим Бог, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при него и каза: Бог ми заповядва да преселвам, ти ще преселваш с мен. Ние заедно ще излизаме от този град. Тогава Бакър каза: Алхамдулилlah. По такава твърдо време той Бог дал милостта той да стане с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той чакаше да помага на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Докато това пристигна това, той изоставяйки другите неща, той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той нямаше страх от враговете. И неговото велико място Бог показа от неговите примери. И неговата истина е като светлина на деня. И той прие другия свят и изостави луксозите на този свят. И никой човек не може да пристигне до него, никой атрибути. Ако питай за хилафът, защо Бог избира на него? И каква знание имаше в това от Бога? Бог гледа, че за Садик Акбар разилат аланху от един немусулманския народ, той вярва на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И такава време той вярва, когато Набиуллах саллаллаху алейхи ва саллям беше сам. И много проблеми имаха за това. За Садик Акбар, вярвайки така, той имаше много унижение в своя народ. От народ, семейство, приятелство, много хора посуваха на него и дадоха проблеми на него заради вяра в Бога. И изгониха на него от града, както те изгониха на пророка на джинуинц. Той имаше много изпитания от враговете. Той пред Бога прави джихад с живота си и имуществото си. Той въпреки че той стана голям с луксоза, но той стана много скромен в исляма. Той беше изгонен от своя град. Имаше проблеми заради Бога. Той прави джихад с имуществото си. Като бедните хора той стана. Бог искал, че пак да се върна, да даде благослови на него. Когато излиза него да ресе, по-добре да даде на него. За радостта на Бога. Тези проблеми, които имаше, Бог благослови на него и Бог награждава винаги на своите вярващи. Затова неговия Бог прави халиф на него и хвали на него и дал спокойствие на него и със своя благословие дал уважение на него и прави на него емирул муминин. Зато обещания Масия каза да вярваме така, че Садик Акбар разияллаху таала анху, Умар Фарук Умар разияллаху таала анху, Хазрат Нурайн разияллаху таала анху и Али Муртаза разияллаху таала анху. Всички наистина в вярата бяха амин. Абу Бакър, който Адем Сани на исляма, Хазрат Умар Фарук и Усман разияллаху таала анхума, ако нямаха истинската имена в религията, много трудно беше, че да един стих да казваме, че от Бога. На друго място каза, че Абу Бакър Адем Сани на исляма, в това време мусулма лъжливайки избира на хора. В такава време Абу Бакър стана халиф. Може да човек да мисли, че колко проблеми той имаше, ако той нямаше кураж и ако той нямаше вяра като вяра на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, много трудности имаха и щеше той да има страх. Но Абу Бакър Садик разияллаху таала анху беше съсед на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той имаше атрибути от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Неговите атрибути и морала и имаха светлина от морала и атрибути на пророка. Затова той показал твърди стъпки, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям нямаме друг пример. Освен това, неговия живот беше живота на исляма. Това е такава нещо, не може четете това време.
както Абу Бакр Сидик разилта служи на исляма. Мислете, аз наистина им казвам, че Абу Бакр Сидик разилаллаху таала анху за исляма беше Адме Сани, втори Адам. Наистина вярвам, че след пророка съвсем нямаше Абу Бакр, ислям нямаше. Абу Бакр Сидик много беше милостив, че той пак дал сила на исляма от силата на вярата си, дал наказание на тези бунтовници и прави мир в света, така както Бог каза и обещал, че истинският халиф ще има мир от него. Това предсказание избъдва чрез него и най-бето свидетелства хвали на Сидик. Той имаше стик толкова. След това той каза, посланик му се каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много хора отказваха на неговия смърт от исляма по неговото време и ислям пристигна до много места. И само толкова хора отказваха, че само 2 джами останаха, където водиха молитва. В другите джами не водиха молитва. Те онези хора бяха куллам тумину валакин кулу асламна. Но чрез Абу Бакр Бог прави така, че пак ислям има сила, той стана втори Адам. Чрез пророка саллаллаху алейхи ва саллям на този народ благослови Абу Бакр. Чрез 4 лъжливи пророци бяха в неговото време. Мусалми имаше 100 000 хора и неговия пророк нямаше. По това време ислям пристигна до една точка. Абу Бакр пророк Абу Бакр разпространява истина, че ислям пристигна в Сирия, в Рум. И тези държави дойдоха в ръцете на мусулмани. Абу Бакр като проблеми като него не гледаха на Умар, нито Осман, нито Хазрат Али. След това каза, който има унижение заради Бога, наистина Бог дава уважение на него. Гледайте на Абу Бакр, най-първо той взе унижение, най-първо стана сар. Има и такива примери в света, че онези хора, които бяха убити по пътя на Бога, че имаме земята свидетелства. Абу Бакр Сидик разилта, гледайте на него, че той най-повече дал ятва по пътя на Бога и Бог дава най-повече на него. Той стана първия халиф исляма. Много хора също мислят, дали ние се обръщаме към Бога, да унищожаваме себе. Това е един нома. Няма да има и гледайте на Абу Бакр. Той изостави този свят най-първо и най-първо стана сар. И разумният човек да гледа, че Бог на всичките мусулмани мъже и жени и обещава в тези стихове, че с благословите на си той някой вярващи наистина прави халиф за истихлаф и техния страх ще се превърне в мира. Ние най-първо гледаме и пример за този стих хилафът на Абу Бакр Сидик разилаллаху. Истинските хора знае, че неговия хилафът имаше много страх и бунтовници станаха. Пророк саллаллаху причина много проблеми идваха над мусулманите. Много лицемери отказваха от исляма и те говориха много неща. И една група на бунтовници станаха, че те са пророци. И хората събираха около тях. Докато мусулман каза, имаше 100 лоши хора, 100 000 лоши хора станаха. Много бунтовници и проблеми станаха. И проблеми идваха, изпитания идваха. И това положение претърпели на вярващите. Такива такава време мусулманите нямаха сила, че в техните сърца имаше огън. Или така, че режиха главите им заради тези проблеми, които бяха като огън. Те плачиха пред Бога. Нямаше мир никъде.
лицемерите, бунтовниците, лошите хора станаха. Мусулманите имаха много страх и сърцата имаха само и страх. По такава време Абу Бакр разилла таланху стана халиф и сар след пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тези бунтовници, когато гледа, той имаше много болка за него, той плачеше и както и сълзите излизаха от неговите, като един извор имаше. Той разилла таланху от Бога се молеше за добрина на исляма и своите вярващи, докато дойде помощта на Бога и лъжливите пророци бяха убити. Всичките проблеми изчезнаха, изпитанията изчезнаха и хилафът стана, имаше сила и Бог пази на мусулманите от това изпитание. И тяхната религия има спокойствие и една съвет стана мусулманин. И изчезнаха лицемерите. На своя човек Абу Бакр Сидик разилата анху помага на него, избъдва неговото обещание, унищожава на враговете на исляма и дал такава сила в сърцата на неверниците. Те изчезнаха, се обръщаха към Бога и искаха прошка. И Бог, който е най-големият садик, как Бог обещава за хилафът и избъдва това обещание чрез Абу Бакр Сидик разилата анху обещанието на Бога. Мислете, когато стана халиф, как бяха мусулманите, ислям беше като изгарен човек и след това Бог превърна силата на исляма чрез него и извади от този кладенец и пази от лъжливите пророци и лъжливите бяха убити и бяха убити като животните. Той каза, вярващите този страх, който имаха като мъртвите хора, те имаха мир. След тази болка, когато изчезна, вярващите се радваха и дойдоха при Абу Бакр, казаха, срещнаха с него с радостта и мислеха, че той има помощта като пророците. То всичко стана Сидик на истината на Абу Бакр. След обещания Масия каза, след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, какво полюбение беше на исляма и в това време Абу Бакр как имаше атрибути повече. Той каза, той разилла таланху не беше пророк, но той имаше атрибути като пророците. Той разилла таланху имаше истина, когато исляма се върна към силата си и след болките имаше много хубави плодове и светия и пречистиха дървета на исляма. И преди той беше като мъртвия човек, на който човек беше плачен и той стане като гладен човек и като едно животно, на който режиха неговото тяло. И той беше като има силно слънце изгарен човек. Бог дал пази на всичките изпитания, проблеми. Бог решава тези неща чрез него и помага на него с чудеса, че ислям след униението си място, като саре стана и стана саре на човечеството и из лицемерите изчезнаха, техният език изчезна. Лицата на вярващите имаха свет и всеки човек беше благодарен на Сидик Бакр. След това той каза, Абу Бакр гледа на исляма като една стена, щеше да падне. Това Бог с неговата ръка прави като един крепост и че стените станаха като желязо, където има една силна войска, която подчинява. Гледаш такъв пример на другите места, от другите групи може да представиш, няма да стане така. След това каза, разилла таланху има страх от Бога, знание имаше от Бога и много милости беше и скромен и предаността имаше. Много прощаваше, милост имаше. Той разилла таланху
хората разбраха, гледайки на него, светлина на неговото чело. Той има силна връзка с пророка саллаллаху и неговата душа с душа на пророка саллаллаху беше свързан. Тази светлина, който имаше в неговата глава пророк саллаллаху, същата светлина имаше при него. И той от светлина на пророка саллаллаху той беше скрит. И разбиране на Корана и Саййидур Русул и глава на всички сърчо с пророка саллаллаху той беше свързан. Когато Бог показа неговото знание, той изостави светския живот и остави и роднините. И той имаше свят само на света на от пророка саллаллаху. И той изостави всичките си желания. И неговата душа беше пречистена от всичките нощите желания. Той стана като своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И имаше само радост от Бога си. И когато това стана светлина отиде в неговото същество, тогава ставайки, сядайки, Бог показа своята светлина. Тогава Бог дал на него името на Садик. И Бог дал много свеж знание от Бога и идваше за него. Истина беше свързан с него. И тези светлина на истината и беше в неговите думи, в неговите дела, тази светлина показаха. От Бога на небеса и земята той стана от групата на Мунимле. И той беше един пример от Бога. И за той беше имама на добрите хора. Той беше от избраните хора на пророка. Да не мислиш, че те думи са някаква лъжа. И нито да мислиш, че да не мислиш, че това е от моята обич. Това е тази истина, която от Бога Бог показа на мен. Той разила таланху. Той побаваше само на своя Бог. Не се обръща се към светските неща. И той имаше тези морали, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше морали. И той с пророка саллаллаху алейхи ва саллям имаше една силна връзка. За това това получава от пророка, който с дълго време нямаха от пророка. Знай, че добрини и атрибути идват само с Бога и Бог тези неща показва от света. На който Бог няма връзка с добрите хора от Бога, това показва, че той няма връзка с Бога. Съвършен добър човек е онзи, късметлив онзи, който на пророка саллаллаху алейхи ва саллям неговите навици взе в себе си. И думи, и дела, и всичките. Той стана като пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Лъжливи хора не могат да мислят това, като един сляп от не може да гледа. Така един лъжлив човек няма да гледа тази светлина, която Абу Бакр имаше. Защото неговата природа не може да гледа знаците на милостивия Бог. Не знаят истина, скромността, предаността, какви добрини са. Защото негова природа е пълна с тъмнина, който е сляп. Как той да има светлина? И лъжлива човек, неговото щастие като пълнен с лъжа. Неговото желание спира него да прие истината. Той не идва към истината. И Садик е създаден, че той да се обръща към Бога и да се обръща към своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И Бог създал на Садик така, че той да се обръща към Бога и към пророка саллаллаху алейхи ва саллям да се обръща. Той показа атрибутите на пророка в себе си. И на хайробрия пророк саллаллаху алейхи ва саллям
той беше първият човек да стане халиф. И с пророка саллаллаху той имаше съвършен връзка имаше. И също това, всичките тези атрибути, морали и характер, и той взе от пророка саллаллаху и изостави всичките свои желания. Той дал този пример, че не прекъсва това отношение чрез събитията и чрез проблемите, изпитанията и не изчезва неговото спокойствие чрез тези проблеми. Той има по-твърди стъпки. И целият свет да отказва от страма, той не гледаше това и нито отиваше назад. И всяка стъпка неговото стъпки напредваха. Това беше Абу Бакр Сидик разияллаху анху, който с Бога и с обичта към пророка, той дал цялото си същество. За Бадри сахаба разияллаху анху, това бе последното разказах, това свърши тук. Може и в началото в някои последователи и няколко неща има, ако възможността си разказвам за тях. Когато публикуват за Бадри, последователи за Бадър, тогава ще публикуваме също тези неща. Нека Бог на нас да даде възможността да върнем на стъпките на тези последователи и те да станат като звездите, да напредват на нас към добрите. Тези примери, които те дадоха на нас, ние да пазим тези примери и да представим тези примери на другите също. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.